500 точки. Гледай, бе, човек, гледай, бе. Ау, 500 точки, виж какво става. Благодаря ти, Мариане. Благодаря ти, Мариане. Богомила. Браво. Сега се приготви. Червен пипер имаш ли? Бакъв пепер, какво нещо? Ти, аз ти казвам ядени. Ала. Благодаря ти, Мариане. Жив и здрав пъти. Thank you very much. Богомиле, червен пипер имаш ли? Още ти пък. Луд, стига, човек, стига, гледай коста, бати. Стига, човек, стига, достатъчно са ми. Достатъчно, благодаря ти много. Thank you very much. Богомиле, червен пипер имаш ли? Аз ти казвам ядени, такива неща няма да играят. Благодаря ти, Мариане. Червен пипер имаш ли? Казах ти, червен пипер имаш ли? Ето, виж, какво списа. Червен пипер имаш ли, бе?